Понеделник, 18 часа и начало на Алтернативата. Благодаря ви за доверието и подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването си излъчва благодарение на вашите дарения. Гледате ни по TV+, ETV и TV Стара Загора, но разбира се, може да ни откриете и в YouTube и Facebook. Темите днес на финалната права. Последна седмица от предизборната кампания. Какви послания ни изпратиха партиите? И още, държава в държава ли са горите на България? На финала, за Путин и неговите послания. Мобилизация, референдум и заплаха за ядрено оръжие. Това е Алтернативата. В началото казвам добър вечер на политолога Христо Панджуков. Здравейте! Здравейте! Последна седмица от кампанията, какви послания ни изпратиха партиите? Имаше ли такива или понеже ние за четвърти път вече всички сме много уморени? И политиците изглеждат най-уморени от всички нас. Тоест, основното послание, което всъщност присъстваше в рамките на тази кампания, беше посланието за това как е невъзможно да се състави правителство след това. Това лишава от ентусиазъм както самата кампания, така до голяма степен и хората, когато трябва да решават дали ще да гласуват или не. Тоест, директно отиваме на следващия избор, което така или иначе ни гарантира различен резултат. И неформално поведението на всички политици е това. Най-важният въпрос в тази кампания беше кой ще управлява след това. Вместо това, ние видяхме политически стратегии, които бяха фокусирани върху обговаряне на вече известни внушения, присъстващи в политиката от преди това. Всеки заложи на познатото. Едните борят мафията, другите някакси се опитват да държат баланса между геополитическата ориентация на България. Третите заложиха на стабилността на фона на политическите кризи, които ние наблюдаваме, и всъщност, може би, за съжаление, го казвам, най-успешния в тази кампания е лидера на Възраждане, който така се разхожда по патологиите на българското общество доста отдавна и успява някакси да напипа пулса на общественото недоволство по повече от една тема. А защо? Което всъщност му генерира подкрепа. Защо го прави? Защо? По какъв начин? Да, по какъв начин? Ами всъщност той започна отдавна с няколко основни клишета в българската политика, нали? Борбата срещу чуждестранните фондации, тези, които финансират НПО-та в България, Истанбулската конвенция, така наречената джендър идеология. Виждате, в последно време игра е изключително добре играта за това, нека да подкрепим Русия в това, което се случва, темата с газа, всички теми, които някакси изразяват общо недоволство от това, което се случва в България, изразяват обществените нагласи на хората, които се чувстват изключени от обществените процеси в българското общество, хора, които са недоволни от икономическите си така възможности в рамките на българската. Тоест събира множество групи, това говорене, и е видимо, че неговата, това всъщност е единствената формация, която бележи увеличаване на подкрепата в последните дни. Това създава доста опасни тенденции в българската политика. Казват, споменахте обаче Русия. Днес Свободна Европа излезе с един текст, тяхно проучване, че повече от половината партии, които участват на тези избори, 28, всъщност говорят на езика на Кремъл. Може ли да намерим обяснение? Вижте, спомнете си, вероятно и в рамките на предишното управление, Продължаваме промяната, и лидера, и Кирил Петков, който тогава беше премиер, отказа около две седмици да вземе позиция по отношение на конфликта в Украйна, както и отказваше да изпрати военна помощ в началото с аргумента, че българското общество не го иска. Българските политици са толкова свикнали да мислят повече за това какво според тях иска мнозинството, отколкото за това какво би отговорило на интереса на българската държава, на българската национална сигурност или на големите за българското общество теми, че те са забравили как се прави това. В ситуация, в която имате криза след криза, която изисква всъщност задаване на политическа визия, промяна на обществени нагласи, създаване на подкрепа, изграждането на подкрепа, дори там, където тя не съществува в българското общество, аз смея да твърдя, че в началото на тази криза обществените нагласи не бяха такива в България. Имаше доста силна подкрепа в посока Украйна и противопоставянето на руската агресия там в рамките на българското общество. Отсъствието обаче на едната страна в това уравнение, колебливостта, която ние видяхме от страна на така наречените основни политически формации в този момент, всъщност създадоха вакуум. Създадоха политическо пространство, в което така се намърдаха
Възраждане, намърдаха се субекти като Стефан Янев, които така изразяваха съмнения по отношение на това, което се случва. В момента се намърдват Румен Радев и служебното правителство, които доста успешно държат темата за заплахата, която съществува в България, отворена. Тема, която всъщност създава възможност за игра с страховете на хората. И всъщност, ако има нещо, което работи служебното правителство през последните няколко месеца, то това е да държи страховете на хората така живи. По различни теми, без значение. Те не търсят решаване на кризите, така както те възникват, а по-скоро правят точно обратното. Подклажат тези кризи. Може би някакъв тип предпазливост или... Нищо предпазливо няма в това, което ние наблюдаваме. Дори напротив. От 2018 година стратегията за българска национална сигурност ясно посочва така, кризата в Крим, както и на стабилността в Източна Украина, като един от основните заплахи за сигурността в Черноморския регион и оттам за сигурността на България. От 2018 година нито една от националните стратегии, дали за боеготовността на въоръжените сили, дали стратегията свързана с енергийна независимост и сигурност и диверсификация, нито една не е приведена в съответствие с тази оценка на заплахата. Нещо повече, когато тази заплаха се превърна от хипотетична в съвсем реална за българска национална сигурност, в повече от един аспект, ние виждаме политици, които продължават да се упражняват в някакви имагинерни решения. Днес разбирам, че БСП те първо ще обсъждат тяхната позиция за референдумите в Източна Украина. Да, имаше такова изказване. Но вместо да видим така категоричен отказ на останалите да се съобразят с подобно решение, виждаме представители на Продължаваме промяната, които обясняват, че няма проблем да си партнират с БСП. Ама той демократична България си партнира, нали? За тях докато всъщност твърдят, че там има реална военна ситуация и тези референдуми са недопустими и някакси е заплашена българската геополитическа ориентация. Тази политическа шизофрения не е колебливост. Това в най-висша степен е желание да се заметат проблемите докато минат изборите. Това е опит да се каже, вижте сега, ние знаем, че ще си партнираме с БСП, но сега са ни важни избирателите в България, които се противопоставят на руската агресия в Украина. Имаше много няма критики. Няма как това да сработи. Да, за служебния кабинет, че участва в кампанията. Участва ли? Всичко, което той прави е част от тази кампания. Всъщност, самото начало те имаха две цели. Едната цел е, както казах, да държат заплахата достатъчно видима и достатъчно осезаема за голяма част от българското общество, което да прокара определени руски политически интереси в България. Това от своя страна налива подкрепа изцяло в посока всъщност политическите формации, които са от тази страна на уравнението. Да не говорим, че с откровенно безумни аргументи всъщност служебното правителство направи невъзможно нито договорените танкери за газ да стигнат реално в България, оттам да се налеят в българската икономика, в този смисъл да гарантират някаква форма на независимост за по-дълго време, нито направиха възможно всъщност участието на България, пропуснаха срока България да се включи в делото срещу руската агресия в Украина, случайно. Вероятно. В този смисъл всичко това обслужва за пореден път освен този наратив, това, за който ние си говорим. Критиките бяха относно смяната на определени кадри и заваждане на някакви неща за Продължаваме промяната и досегашното управление като нарушения. Ами това всъщност е част от играта. Това беше и моето очакване в началото на кампанията, че ние ще видим доста силен реваншизъм от страна на Румен Радев и назначените от него министри в посока предишните негови съюзници. А не ли това принципа? Промяна. Защото при предишното служебно правителство, тогава когато се говореше против ГЕРБ, тогава беше нормално. А сега Продължаваме промяната, не им харесва. Двойните стандарти отдавна са част от българската политика. Така или иначе, т.е. не се изненада. Истински, според мен, политическите формации в България и следващия парламент като цяло трябва да помисли върху отмяната на служебното правителство като институция, която надживява времето си и всъщност освен да създава възможности за директна намеса в изпълнителната власт от страна на президентската институция, която не е нейна функция, тя до голяма степен всъщност прави идеята за професионално управление невъзможна, тъй като за пореден път държавната администрация се самоубеждава, че без политическа санкция тя невъзможно да върши нищо. Това създава институционален вакуум,
отнема потенциала на държавната администрация да реагира по различни кризи, които са непредвидени, и да взема решения самостоятелно. Така че в крайна сметка истински трябва да помислим за две неща. Служебно правителство като премахване от Конституцията на България и в крайна сметка, може би, истински повдигане на дебата за импичмент на Румен Радев. Може ли да кажете, според социологическите проучвания, ГЕРБ е първа политическа сила? Реално се увеличава доста, според последните социологически проучвания, разстоянието между ГЕРБ и Продължаваме промяната. На какво го отдавате това? И може ли да има изненади? Липсата на, всъщност, твърде дълъг период от време, така наречените партии на промяната, не успяваха да отговорят как изглежда тази промяна, т.е. да дефинират ясен политически дневен ред и да могат да заявят категорично кои са хората, които ще осъществят тази политическа промяна. Това са 4 поредни избора и 6 месеца управление, в които българските граждани са толкова ненаясно с това как изглежда политическата промяна, колкото бяха в началото на миналата година. Това няма как да не създаде усещане за несигурност. И в този смисъл ГЕРБ, встъпвайки на така доста стабилно ядро, очевидно от избиратели, и на базата на така ясно формулирано послание за политическа стабилност, успява да запазят подкрепата си. Проблема е в останалите, които губят подкрепата си. Тоест тази разлика не се дължи някакси на изведнъж припознаване на ГЕРБ като най-добрата политическа формация в България. Тя се дължи на неспособността на останалите политически формации да се свържат с своите избиратели, да мотивират хора отвъд твърдите ядра, да намерят начин да събират групите от българското общество по линия на новите обществени разделения, в които са привнесени до голяма степен отвън следствие на кризата в Украйна, но има и такива, които формират нов тип обществени отношения. Те са не само икономически, те са ценностни, очевидно вече, и са свързани с опита все пак тези хора да получат ясен отговор на въпроса си какво правят тези формации разделени, ако те са разделени, и какво ги събира заедно, ако те са заедно. 6 месеца управление всъщност бяха заети в това да се обгрижва парламентарното мнозинство. Някакси да се правят компромиси в името на това да бъде пазено мнозинството, а не да се прави опит да се дефинира радикален политически дневен ред, който също да промени българската политика. И разочарованието от този провал, разочарованието от неспособността да се осъществи реално политическо лидерство е всъщност това, което отблъсква избирателите от него. Продължаваме промяната, следва пътя на Има такъв народ. Това ли е? В някаква степен да. Дали ще е толкова радикално, по-скоро се съмнявам. Но това е неизбежният край, ако ние не видим промяна в политическата стратегия. Мантрата, т.е. внушенията за това как това са новите хора в българската политика. Нещата, които те правят, никога не са пробвани в българската политика. Те привнасят нещо уникално за българската политика. Първо, не се основават на действителността, т.е. ние видяхме да правят всичко, което правиха и предишните политически формации. Второ, те очевидно не успяват да говорят на някаква конкретна група в българското общество, спирайки до всъщност единствения проблем, който имат, очевидно, Продължаваме промяната, са ГЕРБ в България. Няма позиция за това, което се случва в Русия, за заплахата, която реално българския политически живот пред която е изправен вследствие на руското политическо влияние. Има заявка, никакви конкретни действия. Кампанията изцяло отне тази тема от основните говорители в Продължаваме промяната, вследствие на което се стигна до такива безумия, като например идеята, това го видях миналия ден, не можах да повярвам истински, идеята, че ще се строи затвор в Банкя като политическо обещание. В смисъл, съжалявам, а това не е перформанс. Имаше перформанс пред затвора. Но това е политическа кампания, тя е свързана с политически решения. Неспособността на Продължаваме промяната да формулира обвинение срещу Бойко Борисов е истинският проблем. Обаче липса на капацитет ли е това? Липса на пиар стратегия или... Защото пиар стратегията понякога е много важна, как комуникираш и обясняваш. Не се ли провалиха Продължаваме промяната точно в тази посока? Всичко това... Но и много плоското разбиране на Продължаваме промяната за политиката. Това са случайни хора. Хора, които никога не се е налагало да обясняват своите действия. Нали? Те са били успешни в един или друг бизнес, в едни или други собствено човешки отношения, т.е. харесвани са от
различни хора, но да се управлява означава да платиш цената не само на хора, в посока това да бъдеш харесван от едни хора, но и в посока това да не бъдеш харесван. Осъзнавайки, че решенията, които вземаш, касаят и двете групи. Това изисква построяване на консенсус, изисква ясно осмислене на последиците от политическите решения. Осмисля замислене, т.е. изисква замислене за това, което правиш. Вследствие на което, както колкото безумна идея беше това да превеждаме заплатите си в посока подкрепа, спращане на военна помощ за Украина, толкова и по безумен начин се вземат решения, свързани с предизборната кампания. Те не водят със себе си, те няма целеполагане. Нещо се е сторило на някого изключително забавна и готина идея. Това е достатъчно основание вече тя да бъде реализирана. Това е опасен подход към политическите процеси. Какво следва обаче на 3 октомври? Вероятно ще видим увеличаване на разликата между ГЕРБ и Продължаваме промяната, за добро или за лошо. Един фрагментиран парламент, който ще се окаже, според мен, за пореден път неспособен да формира политическо мнозинство. И това до голяма степен ни вкарва в поредната така спирала. Но то няма да е по-различно, нали? На избирателни процеси. Не, вижте, изборите са интересен феномен. Те, освен единствения смислен и познат начин за разрешаване на политическите кризи в демократичните системи, са и катализатор на политически процеси. Тоест, хората, които успеят да разберат къде са нагласите на българското общество, хората, които успяват да разпознаят интересите, какво е общото между тях и да събират тези интереси, ще са тези, които вследствие на процеса на политически избори ще бъдат успешни политически проекти в България. Тези, които не успеят, тези, които продължават да смятат, че политиката е една наивна игра, която е достатъчно да напипаме пулса на обществото и да му предложим каквото то иска, ще се окаже част от миналото на българската политика. Добре, но възможно ли е все пак да имаме управление, защото ние се намираме отново в кризи, различни кризи. ГЕРБ, Продължаваме промяната, виждате ли ги? Защото кой е другия вариант? Вижте, както според... ГЕРБ и ДПС? Съмнявам се, че такава коалиция публично е възможна. Нали? Не сме виждали ГЕРБ да управлява с подкрепата на ДПС, но никога не са влизали в публична коалиция. ГЕРБ и Възраждане са невъзможни на коалиция, най-вече защото имат ценностни разминавания и принадлежности. А Атака нямаха ли ценностни разминавания преди време? Атака беше отново неформална подкрепа, един глас. Да, това този е голяма степен. Възможен ли е? Този сюжет се съмнявам, тъй като ГЕРБ ще са много далеч от това да имат мнозинство. Нали, тук не говорим за един човек, който да подкрепя от време на време едно правителство. Тук говорим за доста сериозна разлика между 121 депутата и тези, които ГЕРБ ще са способни да вкарат в следващия парламент. Нито един от тези странни и таки конспиративни сценарии, според мен, не е възможен в следващия парламент. Най-вече защото очевидно политиците няма да бъдат способни да го обяснят на българските граждани. Така или иначе отиваме, вероятно, на още едни избори в началото на следващата година, които вече според мен могат да произведат доста различна картина. Като дали заради радикализацията на българския избирател, т.е. това няма как да продължава. Нали? Ситуацията на апатия, в която всички смятат, че българските граждани са длъжни да им гласуват или по някаква причина ще запазят, нали, това си примирение с нещата, които се случват, според мен ще отминат. Или поради всъщност осъзнаването, че е необходима промяна на политическите стратегии и всъщност предлагането наистина на нов подход към правенето на политика в България. И кой ще бъде изхвърлен? Кои са партиите? Ами тези, които не успеят да го направят. Демократична България, има такъв народ, не казахме нищо за тях. Има такъв народ, вероятно няма да се част от следващия парламент, което в някаква степен ще означава и техния политически край. Разбира се, ние можем да ги видим в други конфигурации, в правенето на нови коалиции за потенциалните последващи избори. Доколко успешно ще е това, ще зависи от формата на тези коалиции, както и от основата, на която те стъпят. Демократична България, въпреки че връщат вероятно част от подкрепата си, която отиде в Продължаваме промяната на следващите избори, всъщност заедно с Продължаваме промяната са най-големите потърпевши от ниската избирателна активност. Тоест, ако ниската избирателна активност, ако предишни години е била за сметка на други политически формации, сега е изцяло за сметка на тези две формации. Тя до голяма степен ще предопредели също и тяхната политическа съдба. Ако те си вземат поука от нещата, които се случват, въпреки че до сега трябваше да са го направили, и предложат нов
политически проект, в който има ясна заявка за политическо управление, с ясните лица, които ще управляват, това е възможно да ги задържи в българската политика и някакси да ги постави в други позиции. Ако обаче продължи тази стратегия, в която нека да се видим на избори, пък после ще видим какво правим, и не е ясно защо не сме заедно, въпреки че още поделяме еднакви политически идеи, това ще ги изхвърля от българската политика със сигурност. Чакаме да видим какво ще стане на 3 октомври. Благодаря ви, дано не сме пак изненадани. Както обикновено се случва, нали? Според мен не. Единствената изненада, която ще бъде неприятна, вероятно е свързана с избирателната активност. Ниска. Опасявам се, че тя ще бъде дори по-ниска от предните избори, което вече е опасно ниско за нивата на политическа подкрепа в България. Благодаря ви. Гост на Алтернативата беше политологът Христо Панджуков. Изведена е сеч, която по документ включва отсичането на едно дърво от всеки 10. Но виждаме, че в този затънтен край на тази гора, 19Ж, са отсечени всеки 9 от всеки 10 дървета, т.е. останали са по едно дърво от всеки 10. И сечено е многократно повече от разрешението. Ето един пън без марка, какъвто има страшно много. Сечени са там, където се прокарват незаконни извозни пътища, за да може камиона възможно най-лесно да добие и изкара възможно най-бързо законната и незаконна дървесина. Тук е трябвало да има малки дупки в гората след сечта, но виждаме, че вече виждаме абсолютно синьо небе на близо 100% от полча на гората. Александър Дунчев от Продължаваме промяната е следващия ни събеседник. Здравейте, кадрите, които видяхме всъщност от природен парк Странджа, които вие сте снимали, ваши са. Да допълня, че омбудсманът сезира днес Комисията за защита на конкуренцията за това дали има картел при продажбата на дърва. Освен това посочи, че цените са пораснали с 69% на дървата за огрев, което е много повече от годишната инфлация. Използват ли се дървата като предизборна тема? Това е темата ни в следващите минути. Първо, не знам дали имахте възможност да чуете политолога Христо Панджуков. Имаше критики към Продължаваме промяната. Основателни ли са? Сами аз доста често критикувам някои от действията на колегите си. Така трябва да бъде, да има вътрешна корективност, външна, за да вървим напред, а не да се самозабравяме, да си мисли, както нали, предишният управляващ един лидер, който е безпогрешен. Не, промяната е точно обратното. Ние налагаме точно обратния модел. Който и да греши, включително когато и аз греша и колегите ми направят забележка, аз винаги взимам отношение към техните забележки, да се коригираме, за да вървим заедно напред. Всеки от нас е склонен да сгреши. Правите ли си анализ обаче, този анализ? Защо, например, падате много надолу в социологическите проучвания? Едно от моите обяснения е, че не може да се оправдаваме, че сме в условия на криза, че предишните са виновни. Аз не би го направил, защото кризите, ако може да се реагира правилно на тях, биха могли да изведат много по-голям дивиденд. За мен единственият проблем е, че промяната, докато няколко човека теглеха влака с страхотна сила напред, това първо не беше достатъчно ясно комуникирано с обществото, не бяха обяснени част от проблемите, откъде идват и какви са решенията, които ние предлагаме. И някои човека теглеха влака напред, много си така не си даваха много зор. И всъщност промяната може да направи още много повече за хората, да обясни много повече какво всъщност прави с безпринципните така договорки, които се налагаха във времето да се правят. Ако бяха по-прозрачни тези договорки, се виждаше всъщност защо се налагат и щеше да стане ясно защо и кой саботира промяната, защо има много политически фактори, които са срещу промяната и саботират правителството на промяната, но липсата на такава комуникация, непрозрачността по отношение на много от тези проблеми, води до това, че ние сега не може да обясним и е много тъпо да се оправдаваме с предишните, с кризата, с високите цени за загубата на доверие. Хората губят доверие, когато не могат да си обяснат защо нещо се случва негативно. Добре, вие бяхте много активен. Ходихте, сочихте, давахте примери за корупцията и
Какво направи това управление за 6-7 месеца в областта на горите, вашия сектор? Въпреки цялата ви активност, през цялото време мога да твърдя. На практика, промените в горите, които се случиха, бяха против волята на много политически фактори, на една част от бизнеса. Но малко от малко, заради прозрачността, която ние наложихме, и свързана с това да има повече електронни търгове, т.е. да няма нагласяване между точно тези фирми, които и създават картели и превземат всички търгове за дървесина в горите, натрупват огромни количества дърва, включително за огрев, които могат да си ги продават на каквито искат цени, когато всичко е при тях. Част от този монопол бе разбит с мерките, които ние предлагахме. Много бяха естествено отхвърлени. Така че проблемът в горския сектор има напредък с няколко стъпчици напред, благодарение на промяната. Надяваме се на есента да станат още повече. Горските стопанства се понапълниха с пари. Милиони, които изтичаха през последните години заради нагласените търгове и кражбите от картелните фирми. Тази година изведнъж започнаха да си влизат по горските стопанства, дигнаха се заплатите на много от горските служители. Ето как даже аз да нямам нищо общо с управлението на горите, само с натиска като депутат пред Народното събрание за повече прозрачност, колко са заплатите на горските, колко милиони се източват и защо се източват от горската система. Спряхме няколко от тези големите схеми, натиснахме за повече прозрачност при електронните търгове и продажбата на дървесина. И ето как един обикновен депутат промени голяма част от горския сектор. Това е чудесно. Ако бяха още толкова, примерно още 100 такива депутати, можеш да не си в управлението, можеш да правиш държавата. Всичко звучи много чудесно, обаче за хората, които ни гледат, те казват, миналата година преди изборите нямаше дърва. Сега какво се оказва? Пак преди изборите няма дърва или на много места в страната. Сега не знам каква е причината. Има оправдание, че в крайна сметка има презастраховане на хората от една страна. Да. Корнелия Нинова обеща евтини дърва. Те станаха такива, 200 лева. Такива популистки обещания. 210 лева слушах хора, които казват, че струва един кубик дърва. Да. Значи тук пак проблема е в популистските обещания, популистския начин на решаване на проблемите. Ще има за всички, ще има без пари. Вместо да се каже истината на хората в очите, че дървата и дървесината от българските гори е ограничен ресурс, който допреди една година половината от български дърводобив е отивал за дърва за хората, даже малко повече. Тази година има двойно презапасяване. Това означава, че ако има двойно презапасяване, трябва абсолютно целият дърводобив да отиде за местно население, за да всички да са доволни, цените да са нормални, да няма такова огромно търсене, което надува цените. Което би означавало обаче, ако имаме 100% ползване от българските гори за задоволяване на местното население от дърва за огрев, с оглед на това, че всеки иска два пъти повече дърва, отколкото миналата година и миналите години заради кризата, няма да има един кубик дървесина за българските фабрики, които пък изхранват десетки хиляди други хора, българи, които генерират милиони приходи за държавата. И това няма кой да го комуникира. Оставихме ги без СП да се покажат какво могат. Нищо не направиха с горите. Те докараха цялата тази липса на комуникация и лъжи и популизъм в горите. И аз просто отстрани си стоях и казах, тук грешите. Давах публични факти и доказателства, че грешат. Оказаха се вярни. Когато доказахме, че картелът на фирмите дава възможност те да цялата дървесина да я заграбят, ето дадахме сега наскоро с едни от вашите колеги журналисти пример от Ихтиман. Една фирма изсекла всичките гори в района, цялата дървесина е в нея, обжалва всички търгове на кмета на община Ихтиман да не може той да сече, за да няма други фирми достъп до тази дървесина. И тази фирма си определяше правилата на колко пари да ги кара, без документи да ги кара на хората, с фалшиви документи, с незаконни курсове и никой не може да я спре, защото няма конкуренция. Ето това е картел. От една фирма, свързана с политическа партия. Тоест, омбудсманът е прав, че дава абсолютно темата. Абсолютно има на места картели. Картели са и големите предприятия, които всъщност натискат държавата да изкупуват колкото може повече дървесина, която се ползва за целулоза, за ПДЧ, плоскости, за такива продукти, които ги купувах от държавата до преди няколко месеца много евтино, пак на нагласени търгове, пак на ниски нереални пазарни цени. Това изкривяваше също пазара и хората не можеха да разберат, що няма дърва.
цената се дига, защото хората не знаят всъщност какво се случва и никой не го обяснява на хората. Само аз единствено сега, си говоря. Сега, това ли е причината да няма дърва? Да, това е причината или има кмет? Причината е, че има първо картел и фирмите могат да си определят на какви цени да продават. Втората причина е, че голяма част от дървесината се продава на фабрики, които им е нужно за производството, докато хората искат да се презапасяват двойно и то ограничен ресурс, всеки дърпа от него и когато всеки дърпа иска от него и няма регулация от страна на държавата да каже, в момента ни е много важно да спасиме хората за зимата, ето 3 милиона кубика там трябва да отидат. Фабриките трябва да оцелеят, само че там трябва да регулираме процесите. Ще спреме издаването на разрешителни за нови капацитети, защото всяка година ни издаваме нови позволителни. Една от големите фабрики има даже ТЕЦ за производство на електроенергия от дървата на хората. Кой го е разрешил това? На какво основание? Всеки ден избъваме нови разрешителни за пелети, пелетарници, фабрики, които произвеждат пелети. Чакайте малко. Една от големите фабрики беше дошла при мен в агенцията по горите, да каже, ние имаме нужда от още 1 милион кубика дървесина, дайте ни ги от някъде. И аз казах, няма откъде да ви ги дадем, обаче следващите вероятно са намерили как да им ги дадат за сметка на хората. Тоест, корупцията на най-високо политическо ниво води до тази цялата каша в горите и с дървата. И единственият начин е да се въведе тотална прозрачност и да се елиминират всички корумпирани хора от тази горска система. Друго решение няма. Добре, доколко кметовете играят в момента предизборно с тази тема дървата? Има ли го това в момента, за да се казва след изборите пак ще има дърва? Нещо, което и на миналите избори наблюдавахме. От обиколките в София област по всички населени места, които посещаваме и разговора с хората, които се снабдяват с дърва, схемата е следната. На някои места е в схемата е кмета, заедно с горското стопанство правят се едни списъци, за които нали, БСП обещаха, че ще има някакви списъци за хората, някакви квоти дърва. И всъщност се оказва, че в тези списъци влизат само хора, които обещават да гласуват за дадена партия. Само тези хора получават дърва и ето ви как с едни списъци пак... И това е непроверимо. Сега те могат да се запишат, че ще гласуват за дадена партия, пък да отидат да гласуват за някой друг, нали? Знае се как да се направи това. Показахме миналата седмица един колега от едно ловно стопанство в Родопите, който пък беше ангажиран с предизборната кампания на една от партиите, така етническите партии в Родопите. Така че всичките кметове, горски стопанства, където има непочтени хора, които са били оставени да работят във времето от корумпираните министри и техните подчинени, тези хора в момента има достатъчно. Всъщност, един от най-големите проблеми, завещан от миналото, водещ до корупцията, политическата корупция в горите, е това е много важно да го обясним на хората, е това, че партиите направиха горският да е политическия кадровик и политически агент на партиите за купуване на гласове чрез дърва. Защото горските бяха направени да продават дървата на хората. Ти когато направиш горския да е търговец на дърва и то предизборно, той неминуемо започва да и да злоупотребява с това. На горските не има работа да продава дървата. Горските трябва да осигурят дървата да са, примерно, някъде на централен склад, да има ни публични регистри. Оказва се, че кмета на Бели Искър си има публичен регистър на всичките заявили дърва. Колко други кметове имат такива публични регистри, да видим кои са хората вътре. Това е едно от мерките, които ние предлагахме. Всеки списък с хора, които искат дърва в кметствата и които в горските стопанства да са публични. И да видим всеки колко кубика има, колко кога ги е получил, защото това са сигналите. Който не обещава да гласува за дадена партия, никога не получава дърва. Нека да ги видим всичките хора, които са заявили, нека да видим кой получава и всичко ще лъсне. Борбата с корупцията, борбата с цялата тази мафия държавата и в горите е единствено възможна, ако се наложат прозрачни правила. Добре, ето вие 6-7 месеца опитвахте и не ви се имаме получи. Прогрес, каква е гаранцията, след като вие в момента вървите всички и продължаваме промяната Демократична България и БСП, че е възможна коалиция между вас, че няма да се повтори същата картинка, която сега гледаме? Първо, една от грешките, които се доведоха до цялата тази каша, е, че миналата година есента, горе-долу по това време, Кирил Есен решиха, че за да има така споразумение за правителството, дайте да дадем горите на БСП. Да има мир. А ние евентуално направляваме контрола върху тях. Тоест промяната да контролира БСП, което е абсурдно, защото парите са в тях, а ние само ходим с едни палки, с едни лади, ниви, с изгнили подове, да гониме големите камиони с големите пари на другата партия, което е пълен абсурд. Това не се работи естествено. Аз отказах да участвам в така тъпа ситуация. И само 6 месеца след всичките тези
примери, разкрития и така нататък, Кирил и Асен вече осъзнаха, че така грешка повече не трябва да правим. Или даме цялата горска система, друга партия и казваме, ако само на първия месец, ако вие сбъркате, коалицията пада, или визиваме цялото Министерство на горите и то отива в промяната, или изобщо не никакви горски системи повече не се дават на другите партии, като влизаме в коалиция с тях, за да не се стига до тази каша. Ето, ако в горите не се стигне, ще се стигне в здравеопазването, нали? Или в енергетиката. То там за горите, не са по-малки. За горите аз ще направя всичко възможно да не се случи повече тази грешка. Ако ще да не трябва да съм депутат, за да не виси моето име там, но горите повече така да ги жертваме партийно заради компромисите, и то безсмислени. Един пример за това е, че като дадахме горите и доказахме, че схемите продължават, Кирил Петков разбра проблемите и само 3 месеца от неговото управление той уволни един от заместник-министрите на Министерството на земеделието, така едно от лицата на дървената мафия, заместник министър Атанас Добрев, повече свързан с ДПС, отколкото с БСП. Така че колегите в промяната започнаха да разбират колко са важни горите за хората, дървесината, ресурса, опазването на природата. Той след наводнението в Карловско. И малко, да, и малко по малко започнаха да ме подкрепят във всичките тези битки за горите. И кулминацията беше, когато се предлагаше за новия мандат юли да се сформира ново правителство, Кирил и Асен предложиха да си има независима горска система към Министерски съвет, това, което беше нашата първоначална идея, и те го поставиха като първо и най-важно условие пред коалиционните си партньори. Ето, виждате, че колегите ми в промяната осъзнаха, че ние трябва да вървим към независимост на горската система и спасяването и от всякакви политически схеми. Аз пак не разбрах, вие ми казвате, че да, вие ще спасите горите, обаче здравеопазването или някой друг сектор ще го зарежем по този начин, да бъде управляван както да ви, по този начин. Да ви това дам, ли ми казвате? Не, казваме нещо друго. Още миналата година в Агенцията по горите започнах да променя модела на всички предишни управляващи, като спрях основните схеми, с които всъщност се опорчава даден сектор. Дали било гори, или здравеопазване, или образование. Основната схема, с която се опорчават всичките сектори, е когато един корумпиран министър започне да си назначава корумпирани хора навсякъде. Това е основният проблем в цялата държава. Назначаването на корумпирани, нелоялни, компрометирани хора. Това при мене не мина миналата година, докато бях в агенцията. Имаше натиск страхотен да сложа този на БСП, онзи да махна от ГЕРБ, там да пресмени от ДПС. Не съм пипал никой, докато не съм доказал, че те са виновни. И всъщност единствения начин да има ред във всеки сектор е да променим правилата, по който има пълна прозрачност как се назначават кадри. Това ни го обещавахте. Нямаше нито един конкурс в нито един сектор. В Агенцията по горите, докато аз управлявах, бяха пуснати конкурси за природните паркове, 4 дирекции, където имаха временни директори край време, абсолютно публични. Иван Христанов, като заместник министър на промяната, организира 3 конкурса за шефове на регионални дирекции по горите. При пълна прозрачност, безпрецедено, той направи аудиозаписи на самия конкурс, за да може да се гарантира, че никой не може да зададе неправилен въпрос или при липсата на отговор да му се запише, че той е най-добрият експерт. Така че ние от промяната започваме да правим тази промяна. Обаче ето пак коалиционният партньор не хареса този наш подход на Иван Христанов и каза, че се отменя целият конкурс, защото не беше спечелен човека на Корнелия Нинова в този конкурс и поради това се опорочи целият конкурс. Ето виждате, че ние просто трябва да сме много по-твърди и много по-така упорити да се пребориме с нелоялните практики, с недобросъвестните практики на коалиционните си партньори. Това става само с упоритост и с прозрачност и с откровеност. Друг начин да се преборим с тези това нелоялно партньорство няма. Служебният кабинет как се разпорежда в горите, в другите сектори се говори за чистка, има ли тук такава? За щастие този път е малко по-минимална. Има добри примери. Бяха коригирани някои от абсолютно недобросъвестните назначения на БСП при правителството на промяната. Бяха върнати на места много по-почтени директори, които бяха премахнати от БСП в началото на март. На второ място обаче така направи впечатление популистския ход да се спре износа на дървесина. Присечения с ваши колеги показахме, че този износ е само 1%, абсолютно смешен. И второ, изобщо не може да го спреме, защото основният износ на дървесина от България за Гърция и Румъния, които са част от Европейския съюз и няма как да се спре този износ. Той си продължава и в момента. Ние може да спреме само за Турция, там е 0,03%. Така че ето една популистка мерка, която беше да фри прех в очите на хората, че ще се справим с схемите. Вчера поредната популистка мерка,
всеки кмет ще бъде информиран за позволителните засеч във всяка гора в общината, в района на землището на населеното място. Те са публични тия позволителни засеч. Какво има да го информира, като той може да си провери всеки ден какви позволителни излизат. Така че има доста популистки мерки. На мене ми отказах от агенцията по горите, примерно, което е пълен абсурд. Информация за три от най-фрапиращите случаи на незаконни сечи, незаконен транспорт на дървесина, три от фирмите, които аз свързвам с дървената мафия. Информация, която е публична в нашите сигнали, които се качват на сайта на агенцията по горите. Там има цялата част от тази информация. На мен обаче по закон за достъп до информация тази информация ми беше отказана по абсурдни мотиви, които са, че било без наделяващ обществен интерес, какво се случва в българските гори. Представете си какъв отговор. Така че има някои добри сигнали. Добър сигнал от Министерството на земеделието и горите е, че започне да се търси компенсиране и подпомагане на социално уязвимите хора, да се търсят средства, за да могат те си купат дърва, а не да раздаваме дървата безплатно от гората на хората за сметка на заплатата на горския. Но в същото време пък ето имаме и добри неща, които правя в момента служебното правителство, обаче има и много популизъм и много такива ходове. Така че са 50 на 50 нещата. По-добре, отколкото по времето на управлението на Министерството на земеделието от БСП, честно казвам. Как виждате картината на 3 октомври? Това, което, за което нашия екип в София област, там съм събрал едни от най-добрите млади хора, които да правят промяната. На второ място, примерно, Митко Гочев, който даже си бехме заедно в Народното събрание, се борехме злодейски за всички тези неща, за които говориме. Нашия екип, имаме визията на правим каквото може да информираме хората. Никой не сме накарали гласовите за нас. Не. Ето ви информацията, споделяме, говорим с хората. Ако вие решите, подкрепете ни. Нашата визия е да обясним на хората за какво се бориме. За две-три прости неща се бориме, нищо повече. Да има тотална прозрачност при кадруването в държавната система, защото там идват всички проблеми. Да има тотална защита на социално уязвимите, както беше и с подпомагането и за електричеството и за енергията, да подпомагаме по същия начин и хората, които се купуват дърва, защото трябва социално да бъдат подпомагани финансово през социалното министерство, а не за сметка на горските стопанства. И това само може да стане, ако има читави хора, които да се докажат, че са читави, почтени, неподкупни. И ние в София област това правим. Опитваме се да покажем, че такъв обаче, ако нямате създали възможност да го направите при тази фрагментация на парламента. Ако нямаме възможност да го направим, ние продължаваме битката. Ние, примерно, аз се занимавам с природозащита от 15 години. Дали тук един избор или два ще се играят, за мен няма никакво значение. Нашата битка е дългосрочна. Аз искам България да е зелен рай на Европа, зелен оазис на Европа, вътре да има страхотен ред. От 15 години се боря. Дали ще може един-два избора, никакво значение няма. Продължаваме си битката, ако ще всеки 3 месеца да сме на избори, докато хората не разберат, че друго алтернатива няма, освен промяната. Благодаря ви. Александър Дунчев, гост на Алтернативата. Частичната мобилизация, обявена на 21 септември от руски президент Владимир Путин, предизвика паника сред мъжете в страната. За 4 дни след телевизионното обращение на Путин от сряда до събота вечерта, 261 000 мъже са напуснали страната, съобщи Новая газета Европа, като се позова на източник от администрацията на президента. Властите планират да затворят границите. Изненади не се очакват от референдумите. Все по-често се чуват заплахи за използване на ядрено оръжие. Военният експерт Васил Данов е гост на Алтернативата сега. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Няколко са важните моменти от речта на Путин. Мобилизация, референдуми, отново заплаха за ядрено оръжие. Коя е най-сериозната? Те са свързани, ескалират. Най-сериозната, разбира се, е заплахата за ядрено оръжие. Но тя идва като предпазна мярка от провала, предполагаемия провал и на референдумите, и на мобилизацията. Реалистична ли обаче? Защото тази заплаха... Всичко е реалистично вече, всичко е реалистично. И ядрена заплаха. Да, така е. Как вие с вас и с други хора сме разговаряли в това студио, че малцина от нас вярваха, че на 24 до 24 февруари Путин и неговите войски ще нападнат Украйна. Мнозина предполагаха, че това е само блъв и заплаха със сила на пограницата на Украйна. Така че сега нямаме основание да махаме с лека ръка и да викаме не, той заплашва, а трябва да се вземат всички мерки от въоръжените сили и от държавните ръководства на страните от НАТО и Европейския съюз. Какви са възможностите за употребата на ядрено оръжие?
Да. На каква територия и България може ли да се окаже? Или Черно море? Чух днес една такава версия. Ясно е, че дори един случайно или нарочно да бъде взривен един ядрен реактор, в която и да е атомна електроцентрала в Украйна, както стана преди години от Чернобил, на второто денонощие тук ще има ядрени облаци. Не дай Боже. Така че вариантите са много, но те са повече плод, би трябвало да бъдат разглеждани от военни специалисти, от щабовете. Щабовете на отбраната в страните от НАТО и в всички наши приятели и съюзници. А така сега, ако да почнем да обяснявам какво би могло да стане, просто е излишно гадаене. Не, въпросът е дали НАТО има позиция. Разбира и ще се, има че позиция има. По този въпрос. Да и ако става дума за Украйна, дали би се намесил в тази ситуация? Нали? Вече неколкократно, вече неколкократно различни политически военни ръководители на държави от НАТО заявиха, че взривяването на ядрени централи в Украйна или употребата на тактическо ядрено оръжие, което ще зарази и ще бъде опасно за целия европейски континент, ще представлява заплаха за всички наши държави и тогава ще бъде задействан член 5 от Вашингтонския договор, който означава, че употребата на сила срещу която и да е страна от НАТО означава употреба на сила срещу цялата организация. И тогава договора по силата на пакта би трябвало да действа с въоръжени сили. Колко далеч сме от тази ситуация? Не мога да кажа, аз не съм там. Казвам, че заплахата е сериозна и над нея трябва да се мисли и да се гледа внимателно. Както си говорихме това на 22 и 23 февруари тази година. Така че заплахата е сериозна. Позволете да кажа нещо за мобилизацията. Мобилизацията е също ход повече, който издава, айде ако не кажа паника, да кажа страх. Когато започна така наречената специализирана и специална военна операция, Путин и неговите приближени се панически бягаха от думата война. Това не е война, а е специална военна операция. Специалната военна операция обикновено се прави за месец, два, три. Днеска сме ден 16 от началото на тази в кавички специална военна операция, която е на път и поне за сега сериозно се проваля. Затова е и замислена мобилизацията, която да спаси тежкото несъответствие между обучен личен състав, където превъзходството на украинците е значително и все по-деморализирания изгубещ сили и средства личен състав и команден състав на руските въоръжени сили на бойното поле. Тези 300 000 са предназначени да попълнят, да бъдат като свеж полъх в войските, полевите войски на руските въоръжени сили. Но... А дали са само 300 хиляди, защото в крайна сметка имаше информация, че може да са до 1 милион. В крайна сметка ние тук знаем ли дали са 1 милион, 2 милиона, 3 милиона, могат да си мобилизират и 25 милиона. Не, няма да могат никого да мобилизират. Сега това, което четем като заплахи са редовните, задължителните раздувки на руската пропаганда. Първо, по сведения на учени и от Русия, и от съседни държави, и от НАТО, руското население далеч не е така прехвалените 140-145 милиона. Според мнозина наблюдатели, населението на Русия в момента вследствие на всички болести, лош живот, емиграция и така нататък, е паднало под 100 милиона жители. Така че от това население не могат да бъдат изтискани 25 или 20 милиона мобилизирани мъже. Поради факта още, че мъжете средната продължителност на живота на мъжкото население в Русия е 59-60 години, което е африканска продължителност на живота, доколкото в европейските страни 72-3-4 години. Така, тези хора не могат да бъдат пратени на бойното поле сега, макар че ги набират като зайци и ги ловят по военните окръжи и по градовете, защото са, ако са на 35-40 години, те са служили преди 15-20 години. Те вече, ако са имали някакви военни навици, са ги загубили сериозно и трябва да минат преподготовка и бойно сглобяване, която според специалистите ще трае от 3 до 6 месеца. През този период те няма да воюват пълноценно или ако бъдат пратени на бойното поле, според повечето руски опозиционни и западноевропейски наблюдатели, те могат да играят силите на териториална отбрана, т.е. спомагателни войски, които да бъдат във втори ешелон, да уплътняват бойния ред и да помагат на първо ешелоните си бойни другари, но те не биха могли да играят сериозна роля и поради факта, че те отиват без желание. Те са мобилизирани в момента под заплахата на затвор от 10 години. Видяхме достатъчно кадри на плачещи деца и жени и не видяха хора възторжени, както в
филмите обикновено се показва, хора, които отиват да воюват за своята родна земя и да спасяват своите близки от гибел. А може ли да променят под някакъв начин ситуацията на фронта? Това казах. Че няма да могат няма как по никакъв да начин. Ами аз така дори смятам. След 6 месеца. След 6 месеца. Защото имаше да. Информации, че ги пускат ще ги пускат и след 3 седмици. Пак ами, не знам. Могат да ги пуснат и утре. Но нали разбирате означава... какво означава това? Това не са войски, това не са войници, това е пушечно месо. Те и украинците бяха в началото така, нали? Тях също така ги мобилизираха. Не съвсем. Не съвсем, защото най-боеспособните украински батальони бяха доброволци. Спомнете си за Азов и другите, там отидоха доброволци, които бяха обличени, въоръжавани с пари събирани по доброволен начин от населението. Аз имам познати и приятели украинци, които са воювали или воюват още, те получаваха и получават включително и от нас, от помощите събрани в България, дарения, лекарства, оръжие и обмундирование от граждански организации. Другата важна тема е референдумите. Това, което стана ясно преди минути всъщност е, че референдумите ще бъдат признати, валидни са, защото са от гласували от властите там, защото са гласували 51, точно така, над 51% на места вече от хората. Да. Гласуването е и утре. Какво обаче ще се случи с тези територии? Ами това са незаконни референдуми по всички закони и конвенции на международното право. Конвенциите по международно право, създадени от Организацията на Обединените нации, подписани и ратифицирани от Руската федерация, говорят, че не бива да се провеждат и са невалидни референдумите, осъществени в окупирани територии. Там, където има чужди войски, т.е. под дулото на автомати или на пушки. Ако не бяха толкова зловещи и грозни сцените в тези области, където се протича референдума, там има и комични елементи, бихме могли да говорим малко с чувство за хумор. Но тъй като нещата са доста сериозни, комичните елементи придобиват зловещ оттенък. Представете си двама юнаци с маски, каски и автомати, носят една урна и звънят в апартамента на хора, на мирни граждани, отварят те вратата и казват: моля, пуснете вашия глас, гласувайте за референдум за отделяне на вашата област от състава на украинската държава. Това, разбира се, само доста болен човек и доста злобни хора биха могли да измислят. Това не могат да бъдат достоверни референдуми. И вижте нещо, само позволете да кажа. В Запорожка област днес четох, че от гласувалите 93% са гласували за отделяне. Ако беше в Източна Украина, т.е. Донецка или Луганска, където има много рускоговорящи украинци, където от 8 години се води война, бих могъл да допусна, че там хората вече им е писнало от бойните действия и те гласуват да се изтеглят към Руската федерация, дано там не ги закачат. Но в една от изконните области, където от векове живеят украинци, спомнете си картината запорожци пишат писмо до турския султан. Известната картина на Репин, като едни хора с кичури отзад, както и прабългарите имат такива, т.е. нашите племена векове наред са контактували и са използвали един и същ дрес-код, бих казал. Та тези запорожци, които от векове се смятат като основата на руската, като ядрото на украинската нация, изведнъж 93% от тях да гласуват за отделяне, това е повече от това смешно. Това е ясно, че се повтаря картината от 2014-та Крим, но, да. Но Путин знае това. Какво всички цели? Го знаят. Ами, какво цели той това? Знае? Цели натиск, оказване на натиск върху украинската държава, заплаха от използване на ядрено оръжие сега, като уж се тези области преминат помпозно към Руската федерация, всеки украински войник, влязъл в тези изконно украински области, се смята за нарушител на държавната граница на Руската федерация и може срещу него да бъдат използвани всички сили, въоръжени сили на руската държава. След няколко дни, на 30, около 30 мисля се говори септември, какво? Путин ще обяви, че това ще са области, те се присъединяват. Негови като Крим. Точно и така. Международната общност как би трябвало да реагира? Аз не мога да кажа как би трябвало да реагира, но международната общност за сега не признава и няма да признае тези области. Тоест, войната ще продължи в тях, Украина ще продължи да получава оръжие от всички наши държави, от НАТО и Европейския съюз, финансови, материални средства и главно оръжие, и бойните действия ще продължат така, както вървяха до сега. Ако някой си позволи лукса да
използва тактическо или каквото и да е друго ядрено оръжие. Искам да припомня думите на началника, на председателя на комитета на Обединените щабове на американските въоръжени сили, генерал Майк Мили, който каза още през февруари, че ако възникне такъв проблем, въоръжените сили на Съединените щати имат готов отговор. Добре, обаче тази мобилизация може ли да накара вътре руснаците да променят ситуацията? При всичките тези протести, да, които гледаме, майки, които точно плачат така деца, може ли те? Може, може. Това е потенциал, който е опасен предимно за Путин. Не за Украина и за украинската държава, а тези въоръжени хора, които не желаят да воюват в Украина и да гинат там, могат във всеки момент да обърнат оръжието си срещу диктатора. Както е станало през 1917 година. Както винаги или често става, когато войниците, войските недоволни от хода на бойните действия или от поведението на своите командири и на управляващите в държавата, неведнъж са обръщали оръжието си срещу тези диктатори или корумпирани правителства и министри и са им търсили сметка. Така започва всъщност през 1917 година февруари, февруарската революция в Русия. Рухва империята, царя подава оставка, а след това идват на вас болшевиките. Но при всички случаи вървим към ескалация. Тя вече започна и ще трябва да изживеем и нея. Следим тази тема. Благодаря ви. Гост на Алтернативата беше военен експерт Васил Данов. На финала днес се простихме с енергийния експерт Васко Начев. Спомен за него с едно от интервютата, които е дал за Алтернативата сега. Политиката, която се води на ниво Европа след 2015 година, е една от причините днес да се намираме в това състояние. И веднага казвам защо. Идеята за нисковъглеродна икономика и ред други интерпретации и понятия в тази посока не кореспондира с реалността. Защо? Защото, представете си соларната енергия. Тя максимум може да покрие 1246 часа в годината. Годината обаче има 8760 часа. Останалите 7050, с какво да ги покрием? С друг тип енергия ли? Окей, с друг тип енергия. Към днешна дата, другия тип енергия е газ. Затова повече ВЕИ, повече газ. И това е причината сега, днес да се намираме в тази ситуация. Не само България, Европа като цяло да е изключително много зависима от газа. В случая така леко беше издърпвано килимчето във времето, така че да се окажем в тази зависимост от Русия. Докато течат събитията в Украина, не бива под никаква форма да бъде разговарено изобщо с руската страна за каквито и да е подновяване на договори, промяна на договорите и каквото и още се сетите в тази посока, защото не може страна агресор, демократичния свят да разговаря с все едно сомалийците, когато нападаха корабите и трябва да, така да се разговаря с тях. Няма такъв вариант, просто не съществува. Поклон пред Васко, това беше всичко от екипа на предаването. Спокойна вечер!